Здравей и добре дошъл в 8-ми урок по румънски език. Днес ще направим още една важна крачка напред, защото ще започнем да говорим не само за това какво правим, а и за това какво умеем да правим, какви са нашите способности и какви планове имаме за бъдещето. Ще научиш една от най-използваните конструкции в румънски език – конжунктив презент, която много често ще срещнеш в ежедневните разговори. Ще видиш колко близка е тя до българската конструкция с частицата да, което ще ти помогне да усвоиш много по-лесно. След това ще разгледаме и най-употребяваното бъдеще време в разговорния румънски – виитор популар. Именно него ще чуваш най-често, когато общуваш с румънци. Затова е важно да свикнеш с него още от сега. Освен граматиката, ще разширим речника си с думи за професии, умения, качества и хобита. Ще упражним четене с кратко есе. Ще се запознаем с живота на един от най-големите румънски музиканти – Джордже Енеско, а накрая ще прочетем един интересен диалог, чрез който ще затвърдим всичко научено до момента. Хайде да започваме. Чещи са фач. Какво умееш да правиш? Верб конжунктив презент. Терминът конжунктив презент, сегашно време на подчинителното наклонение в румънски език, съответства граматически на сегашно време в подчинително наклонение в българския. На български тази форма се образува чрез частицата да, следвана от глагола. Примери: съмерджем, да отидем, съманънк, да ям, съчетещ, да четеш. Най-близкият функционален аналог в нашия език е именно сегашно време с частицата да. Щил са дансес, знам да танцувам. Следващото време, за което ще говорим, е доста използвано и сами ще се уверите в това. Виитор популар. Терминът виитор популар на румънски означава народно бъдеще време. Е граматично понятие в румънски език, което обозначава най-често използваното бъдеще време в говоримата реч. Какво представлява и как се превежда? Това време се образува с помощта на спомагателния глагол авря в неговата съкратена форма или частицата о, съчетани с глагол в сегашно време. Конжунктив презент. Ето най-разпространените начини за образуване на това време и техните съответствия на български. Форма со плюс глагол. Например, о съм мерк. В румънския това е най-разпространеният начин за изразяване на бъдеще време в разговорният език. На български се превежда със стандартното бъдеще време. Ще отида или ще вървя. Пример: ел осаплек, аз ще тръгна, замина. Форма с глагол авя имам плюс глагол. Например, ам саманънг. Този вариант е еквивалентен на българския строеж, при който използваме глагола имам с частицата да. Пример: ам саманънг, имам да ям, ще ям. Защо е важно да го знаете? Изучаващите румънски език отбелязват, че макар в учебниците често да се преподава стандартното бъдеще време, например ел вой мердже, аз ще отида, в реалния живот местните предпочитат да използват именно виитор популар, например ел осамерк, тъй като то звучи много по-естествено. Осадансес, ще танцувам, образува с апотеа плюс инфинитив, съединително. Професии, абилитъц, хобиори. Професии, умения, хобита. Калитъц, дефекте, качества, недостатъци. Есео, скрисуаре де интенция, есе, мотивационно писмо. Анунцур матримониале, сватбени обяви, обяви за запознанства. Въпроси за разговор, за упражнение. Чине гатеще лавоян каса, кой готви у вас вкъщи? Чине спала машина, кой мие колата? Чине репара лукрорилестрикате, кой поправя счупените неща? Чине скимба бекол, ту сау електричано, кой сменя крушката? Ти или електротехникът? Защо това е добро начало на урок? Този раздел въвежда глаголни форми, съединително настояще и популярно бъдеще. Представя ключова лексика, професии, умения, качества.
Подготвя учениците за писмени задачи, есе, мотивационно писмо, обяви. Започва с практични, ежедневни въпроси, идеални за разговорна практика. Списъкът с професии на румънски и български. Репортер, репортер. Букатаряса, готвачка. Пощаш, пощальон. Помпиер, пожарникар. Крайник, ТВ, телевизионен водещ. Меканик, механик. Секретар, секретар. Дансатор, танцор. Актор, актьор. Полицист, полицай. Жудекатор, съдия. Доктор, лекар. Ще минем през един текст, който разказва за живота на човек, доста важен за културата в Румъния. George Enescu. La 19 august 1881 s-a născut George Enescu, un român foarte cunoscut. La vârstă de numai 4 ani, el știe deja să cânte și să scrie. Toată lumea este de acord că George este un copil foarte special, un copil minune. Tot la vârstă de 4 ani începe să învețe la vioară, iar la 5 ani are deja primul său concert. Între anii 1888 și 1894 studiază la conservatorul din Viena. La 12 ani poate să cânte în concert piese din Johannes Brahms, care au mare succes la publicul și presă din Viena. Termină conservatorul din Viena cu medalie de argint, apoi continuă studiile la conservatorul din Paris. La 6 februarie 1898 debutează și în calitate de compozitor. Tot atunci începe să dea lecții de vioară la București, să susțină recitaluri de vioară. Este invitat să țină concerte și la Castelul Peleș din Sinaia pentru regina Elizabeta, care scrie și poezii sub numele de Carmen Silva. Enescu a pus pe muzică câțiva poeme scrise de Carmen Silva, așa se nasc câteva lieduri în limba germană. În primii ani din secolul 20 compune cele mai cunoscute compoziții, cele două rapsodii romane, 1901 și 1902, și prima sa sinfonie, 1905. Face multe turnee la Paris și în alte țări europene. Din 1915 organizează la București un concurs de compoziție George Enescu, în care oferă premii pentru tineri creatori români. Acest concurs se continuă și astăzi. На 19 август 1881 се ражда Джордже Енеску, много известен румънец. На възраст от само 4 години той вече знае да свири и да пише. Цялата световна общност е съгласна, че Джордже е много специално дете. Чудо дете. Също на 4 годишна възраст започва да учи цигулка, а на 5 години има вече първия си концерт. Между 1888 и 1894 учи в консерваторията във Виена. На 12 години може да свири на концерт произведения на Йоханес Брамс, които имат голям успех при публиката и преста във Виена. Завършва консерваторията във Виена със сребърен медал. След това продължава да учи в консерваторията в Париж. На 6 февруари 1898 дебютира и като композитор. Тогава започва да дава уроци по цигулка в Букурещ, да произвежда цигулкови рецитали. Кани се да дава концерти в двореца Пелеш от Синая за кралицата Елизабета, която пише и поезия под името Кармен Силва. Енеско е поставил музика към няколко стихотворения, написани от Кармен Силва. Така се раждат няколко песни на немски език. В първите години на 20 век създава най-известните си композиции, двете румънски рапсодии 1901-1902 и първата си симфония 1905. Прави много турнета в Париж и други европейски страни. От 1915 организира в Букурещ конкурс за композиция Джордже Енеску, в
който предлага награда за младите румънски творци. Този конкурс продължава и днес. Recitit textul și decideți dacă enunțurile sunt adevărate sau false. Прочетете текста и решете дали твърденията са верни или грешни. Въпроси на румънски. George Enescu s-a născut în secolul 20. George Enescu se ражда през 20 век. Începe să compună muzică la vârstă de 5 ani. Започва да съчинява музика на 5 годишна възраст. Dă lecții de vioară din anul 1898. Дава уроци по цигулка от 1898 година. Кармен Силва este numele de poetă pentru Regina Елизабета. Кармен Силва е поетичното име на кралица Елизабета. După 1900 се stabilește definitiv la Париж. След 1900 година се установява окончателно в Париж. Проверка. Първи въпрос. Отговор фалс. Обяснение. Роден е през 1880 година, 19 век. Втори въпрос. Фалс. Започва да свири на 4 години, но композира по-късно. Първа композиция 1898 година. Трети въпрос. Адеварат. Текстът казва Tot atunci în 1989 începe să dea lecții de vioară la București. Четвърти въпрос. Адеварат. Regina Елизабета, care scriеше poezii sub numele de Carmen Silva. Пети въпрос. Фалс. Организира конкурс в Букурещ. От 1915 година не се установява в Париж. Да се запознаем. Хай се не кнуащем. Днес ще прочетем един естествен разговор между двама непознати, които се срещат във влака. По време на урока ще научиш как да се представяш, как да задаваш въпроси, как се използва са, как се използва требуя са, как се използва префер са, как се използва обишнуеск са. Прочетете текста и решете дали твърденията са верни или грешни. Антрен. Във влака. Василе Калатореște cu trenul, antren cunoaște o doamnă în vârstă, pensionară, care în tinerețe a fost profesoară. Василе пътува с влак. По време на пътуването той се запознава с възрастна жена, пенсионерка, която в младостта си е била учителка. Диалог. Doamnă, bună ziua, hai să facem cunoștință. Eu sunt Mioara Adam, dumneavoastră. Добър ден, нека се запознаем. Аз съм Миоара Адам. Вие? Василе. Încântat. Eu sunt Vasile Crăciun. Приятно ми е. Аз съм Василе Crăciun. Doamnă, călătoriți des cu trenul. Често ли пътувате с влака? Василе. Destul de des. Dar nu-mi place să călătoresc. Prefer să stau acasă. Доста често, но не ми харесва да пътувам. Предпочитам да седя вкъщи. Doamnă. Dar ce profesie aveți? А каква професия имате? Василе. Am fost mecanic de locomotivă, dar acum sunt șomer. Бях машинист на локомотив, но сега съм безработен. Doamnă. Înțeleg. De ce nu vă place să călătoriți? Și ce faceți toată ziua acasă? Nu vă plictisiți? Разбрах защо не ви харесва да пътувате. А какво правите цял ден вкъщи? Не скучаете ли? Василе. N-am timp să mă plictisesc. Soția mea lucrează de dimineața până seara, iar eu trebuie să fac totul în casă. Нямам време да скучая. Жена ми работи от сутрин до вечер, а аз трябва да правя всичко вкъщи. Doamnă, soția dumneavoastră trebuie să fie foarte fericită. Жена ви трябва да е много щастлива. Василе, aveți dreptate. Mă străduiesc să fiu un soț model. Îmi place să gătesc, să spăl vase, să scot câinele la plimbare, să conversez cu soacra mea. Dar trebuie să recunosc, nu suport să călc cămăși. Имате право. Старая се да бъда идеален съпруг, обичам да готвя, да мия чинии, да извеждам кучето на разходка, да разговарям със свекърва си, но трябва да призная, не понасям да гладя ризи. Doamnă, văd că știți într-adevăr să faceți o mulțime de lucruri. Eu sunt femeie, dar nu mă pricep la treburi casnice. Uneori am chef și eu să gătesc. Виждам, че наистина умеете да правите много неща. Аз съм жена, но не съм добра в домакинските дела. Понякога ми се иска и на мен да готвя. Василе, și cum iese mâncarea? И как ви се получава храната?
Doamna, toată lumea spune că e bună, dar eu nu sunt prea convinsă. Всички казват, че е добра, но аз не съм напълно убедена. Василе, sunt sigur că sunteți modestă. Siguren съм, че сте скромна. Doamna, credeți? Atunci, hai să gustați ceva dacă sunteți curajos. Am puțin cozonac la pachet. Вярвате ли? Тогава нека опитате нещо, ако сте смел. Имам малко козунак в пакет. Василе, îmi pare foarte rău, nu mănânc niciodată cozonac fără să beau ceai. Много съжалявам, никога не ям козунак без да пия чай. Doamna, nu puteți scăpa, am și eu un termos cu ceai, ne можете да избягате, имам термос с чай. Василе, nu vă deranjați, ne se безпокойте. Doamna, nu e niciun deranj. Insist să gustați și să apreciați. Трябва să fiți sincer. Няма никакво безпокойство. Настоявам да опитате и да оцените. Трябва да бъдете искрен. Василе, ce să spun atunci? Nu e încă ora 5, dar fac o excepție. Какво да кажа тогава? Все още не е 5 часа, но правя изключение. Doamna, ora 5, 5 часа. Василе, обичнуеск să beau ceai la ora 5, să stau în fotoliul meu preferat și să citesc ziarul. Обичам да пия чая в 5 часа, да седя в любимия си стол и да чета вестника. Doamna, obișnuiți? Sunteți prea tânăr pentru tabieturi. Обичате ли? Вие сте твърде млад за навици. Василе, nu sunt tabieturi, sunt doar mici plăceri. Не са навици, просто малки удоволствия. Нова граматика. Конжуктив с. В текста постоянно ще срещаш конструкции като са калатореск, състал, съгатеск, съчитеск. След с винаги използваме специалната форма на глагола. Примери. Префер. Префер са стала каса. Предпочитам да си стоя вкъщи. Амплаче. Амплаче съгатеск. Обичам да готвя. Требуе. Требуе са плек. Трябва да тръгвам. Под. Под са вин. Мога да дойда. Требуе са. Един от най-важните изрази в румънския. Требуе са. Трябва да. Примери. Требуе са мунческ. Трябва да работя. Требуе са читеск. Трябва да чета. Требуе са плек. Трябва да тръгвам. Префер са. Префер са плюс глагол. Предпочитам да. Префер са стала каса. Предпочитам да си стоя вкъщи. Префер са читеск. Предпочитам да чета. Амплаче са. Обичам да. Амплаче са гатеск. Обичам да готвя. Амплаче са калатореск. Обичам да пътувам. Обичнуеск са. Свикнал съм да. Обичнуеск са бял чай. Свикнал съм да пия чай. Обичнуеск са читеск. Свикнал съм да чета. Речник. Калатореск. Пътувам. Трен. Влак. Пенсионара. Пенсионерка. Меканик. Механик. Шомер. Безработен. Господина. Домакиня. Камаша. Риза. Къйне. Куче. Чай. Чай. Зяр. Вестник. Фотолио. Кресло. Табиет. Навик. Ритуал. Днес научи как да говори за своите умения, професия, качества и навици. Запозна се с конжуктив презент, който е една от най-често използваните граматични конструкции в румънски език, както и с Витор Популар, бъдещето време, което ще чуваш почти навсякъде в ежедневната реч. Разгледахме различни професии, прочетохме есе, посветено на една от най-благородните професии, научихме повече за живота на Джордже Енеско и затвърдихме знанията си чрез текстови упражнения. Не се притеснявай, ако все още не използваш всички тези конструкции свободно, това е напълно нормално. Всяко следващо упражнение те ще започнат да ти звучат все по-естествено. Препоръчвам ти да прегледаш новите думи още веднъж, да прочетеш текстовете на глас и да се опиташ сам да съставиш няколко изречения за себе си. Чеш ти са фач, какво умееш да правиш? Че професия ай, каква професия имаш? Че хобюр ай, какви хобита имаш? Чел са фач мъйне, какво ще правиш утре? Това е най-добрият начин да превърнеш наученото в активен език. Благодаря ти, че беше с мен в този урок. Ще се видим в следващия, където ще продължим да надграждаме знанията си по румънски език. До скоро!